През 1953 година в Басра, Ирак, се ражда наследник на Синдбад мореплавателя и назовават бебето Абдул Емир. Момчето, наречено подчиненият на господаря, проплаква в Рима. Когато плаче, целият квартал се събира да го слуша, тъй като, както казал един съвременник на събитията, цитирам, чуден е ритъмът на неговия плач, а когато спре да плаче, тишината е палач. Когато малкият Абдуламир проговорил, всичко, което казал, било в мерена реч. Още на 4 години се научил да чете, а на 5 написал първите си стихотворения. Негови любими поети били Руми, Омар Хаям, Газали, Мутанаби, големите поети на средновековния Близък изток, и той дори си позволявал да продължава техните поеми. Ето, че едва що навършил 20 години, а вече стихотворенията му били познати дори на бедуините в Синайската свещена планина, където до днес почитат, между другото, предполагаемия автор на първите 5 книги от Библията Моисей, а не обелват и дума за партньора му Ангел. Всичко това, разбира се, нямаше да има никакво значение, ако един ден историята на тази поетическа звезда, на този суперстар на поезията, не беше променила историята на мнозина, които я четат или слушат до един много грозен паметник. Един ден, на 23 май 1986 година, шефът на тайните служби, поддържащи режима, дойде на посещение при Абдуламир. Но не дойде от дома на поета, защото той всяка нощ, поета, спеше на различно място, и то не защото държавата не му беше осигурила дом, да не си помислите, а защото имаше толкова много приятели, които го канеха да им гостува, че той смогваше да си спи у дома едва през 22,4 нощи средно на година. През останалото време участваше в поетически двубои, които никога не губеше, а и дори печелеше нови фенови приятели. Та в онази нощ шефът на тайните служби го посети и му предаде предложението на другаря председател на партията, а именно да стане министър на културата. Абдуламир първоначално отказал, но предложението било гарнирано с кола с шофьор, апартамент в известен хотел, много висока заплата и лична секретарка. Ами, да ти кажа, за шише нищо не е казал председателя на партията. Не знам защо това шише. Та Абдуламир не си пада много по жените, защото никоя не можела да разбере душата му как страда. Не го разбирали и мъжете. Само белите листа винаги знаели какво му е и се оставили безропотно да ги употребява както намери за добре. Но пък изкушението да остави всичко на секретарката и подчинените, а той да поеме онази церемониална част от службата, наред, забележете, с грижата за другите артисти, много го изкушила. Мисълта, че може да промени нещо в системата, ако приеме тази длъжност, била онази обелка от банан, която подхлъзала вечно човешката душа, да започне да действа със съвсем добри намерения, после да се пита къде е сбъркала. Абдуламир приел, макар да отговорил чак след седмица. Започнал да работи и още през първия месец видял, че председателят на партията всъщност искал някой само да изпълнява наказанията, налагани върху всеки човек на изкуството, дръзнал да критикува по някакъв начин режима. На втория месец министърът забелязал, че наказанията не били само порицание, ами на трима карикатуристи им били счупени пръстите на ръцете, а пък неговият приятел, поетът Джалахири, бил в болницата, защото, видите ли, си прехапал езика при падане по стълбите. После решил, че няма да забелязва всичко това, тъй като родината била във война от няколко години и искал да покаже на света, че неговата страна може не само да воюва, но и да създава красиви неща. Когато обаче във всяка делегация преобладавали администратори и чиновници от министерството, както и представители на тайните служби, а не артистите, той е разбрал, че и там губи битката за своята съвест. Макар да печелеше всички двубои с неговите приятели поетите, Абдуламир губеше този за съвестта си. Един ден, 60 дни след като беше назначен и зае кабинета си, не се появи на работа. Всички бяха много притеснени, тъй като той беше изключително точен, черта крайно нехарактерна за един артист и никога не си позволяваше каквото и да било закъснение, камо ли отсъствие. Това беше денят, в който Абдуламир разбра за какво е пратен и че не бива да изневерява на мисията си. Когато започнаха да го търсят тайните служби, не го намериха на обичайните места. Наложи се да
разпитат приятелите му. И когато стигнаха до Джалахири, само да ви припомня, онзи голям поет, чийто език бе пострадал уж при падане по стълбите, той им написа на една бележка. Потърсете го в градската градина, до реката. Там, съвсем до реката, под дърветата от западната страна, той обича понякога да спи, защото нощем пише стиховете си на лунна светлина. След това на Джалахири му счупиха ръцете. Та така го и намериха Абдуламир, заспал на пейката. Той никога не подаде оставка, а председателят на партията никога и не го уволни. Всички знаеха, че истинският министър на културата прави това, което може най-добре. Твори. От тогава цялата редица кафенета и кръчми по багдадския булевард Харун Ал-Рашид, в които до ден днешен можете да намерите Абдуламир да рецитира стиховете си, се нарича неофициално Министерството на културата. Поуката ли? Ами, когато артистът или ученият стане администратор, може да си забрави мисията и губи част от онази дарба, която иначе го прави неповторим. А Абдуламир написа една касида, която започваше така: А съвестта не се пере. Благодаря ви.